Предполагам, не е нещо ново за вас, когато ви кажа, че Лучо пусна нова песен. Ако има хора, които до момента са го подценявали, тук той ни доказва всъщност колко е талантлив. Клипът към песента е също толкова докосващ. Като човек, който се учи да бъде филмейкър, нямаше как да не направя анализ на това видео. И така, представям ви Катран. Знам, че вчера няма да се върне. Утрето дойде ли ще го наричам днес. И Катран ми налива още. В днешно време сме заляти с видеоклипове, които аз наричам с английската дума passable. Това са тези клипове, в които няма никакъв смисъл, снимани са с хубава техника, визуално добре изглеждащи с много пари. Но нямат най-важното в тях – история. За щастие този клип не е от тези. Всъщност това е един от най-добрите български музикални клипове за последните дори не знам колко години. А дори не е клип, за който е нужен голям бюджет. Реших да пиша на режисьора на това видео, Стефан Маринов, за да го поздравя за страхотната работа. Ето какво ми отговори той. Оценявам го наистина. Радвам се много, че оставам разбран. Но истината е, че Лучо всъщност е свършил страшно добре работата с посланието, което прави моята работа лека. Това ми подсказа, че видеото е пряко свързано до някъде с самия текст. И да, в тези видеа не разглеждам други неща освен видеото, защото все пак не съм музикант, нито поет, но в случая ще трябва да започнем от текста. Но както вече споменах, аз не съм поет. И взех най-доброто решение, а именно да се допитам до някого. Текстът е писан, не мога да не си изпадал в такава ситуация. Имаш примерно крив ден, прибираш се, тъпо ти е, замисляш се, става късно, почваш да разсъждаваш по-философски за нещата, минават ти разни цитати през главата, да речем. И сядаш и ги пишеш и то води чисто на принципа на асоциациите, идва следващата рима и следващата рима и сещаш за други случки, които ги описваш. И както мога да го разглеждаш като цяло текста, куплети, припеви, бридж, следваш куплет, така можеш да си откъснеш и само един ред, два реда, четири стичия и да ги разглеждаш като отделни, не свързани части. Писал съм го в момент, в който съм се чувствал предаден. И това в такива моменти изпадат всички хора. Като почнеш да си правиш планове за живота, които планове включват някой, и в следващия момент, нали, той ти е дал някакъв повод ти да го включиш в плановете на живота си, той изчезва и всичко ти се обръща, защото ти може да продължиш и без него, обаче насякъде си го включва всичките ти визуализации с него и това означава, ако за някого си някого, че ти носиш отговорност пред този човек, защото си му показал в някакъв етап, че той може да разчита на тебе и в следващия момент се оказа, че той не може да разчита на тебе. И така че ако за някого си някого, ако си допуснал да дадеш повод на този човек да планира бъдещето си с тебе и да мечтае с тебе, ти не трябва да ставаш част от тялото. Това в момента ми дава някаква по-ясна представа за самият клип. Когато чух песента, си помислих колко много всъщност е задобрял Лъча. Ако трябва да сравня Катран с предишната му песен, която между другото и до ден днес не слушам, Катран ми звучи технически по-добре изпълнена. Тогава Лъчо ми каза това. Само за протокола да ти кажа, че парчето е на повече от 2 години. Просто само дойде реда. И времето. И мисля, че тук търпението беше ключово и преди години нямаше да стане. Нямаше да се случи по този начин, а този начин според мен е най-добрият. Очевидно преди 2 години Лъчо вече е бил толкова добър. Ясно, че темата в клипа е за домашното насилие, но според мен се използва като метафора. Абсолютно целият клип е сниман handheld, или на български снимане от ръка. Няма нито един кадър, или поне аз не съм забелязал, който да е със статив, да се използва някакъв слайдер, гимбал или какъвто дестабилизатор. Тази техника на снимане се използва в киното, за да създаде някакво напрежение в самия зрител. Чувстваме се неудобно, когато го гледаме. Все едно има някакво земетресение. В началото на клипа виждаме празна стая с люлееш се полилей. Все едно тук-що нещо много лошо се е случило. Няма никой и тук-що всичко е затихнало. Докато не дойде момент, в който същия този полилей пресвятка само за миг, който ни напомня, че всъщност има някой в тази стая, в тази къща.
някой, който ние не можем да видим, и това е нещо като последен вик за помощ. За това видео са използвани тъмни и студени цветове, което ни засилва чувството на страх и на нещо нередно в цялото това видео. Тези раздърпани и мръсни бели роби, които героите носят, символизират техните души. Получаваме потвърждение за това, че нещо лошо се е случило от следващите кадри, които показват разсвалена стая и две цигари, от които едната дори не е изпушена, а просто изгорява. Според мен това е цигарата на момичето. Този кадър също казва, че има и друг човек, който е по-властен. И малко след това виждаме кой е. Буквално описан от Лъчо като Всевишният. Не ме е бе, отивам да се бия с Всевишния. С татуировки, психопатски спокоен и в същото време страшен поглед, веднага разбираме кой е лошият герой. Малко след това виждаме един символ на щастието. Пръстен, предложение за брак, но докато той слага пръстена, по средата само за миг виждаме това, което ние също не очакваме. Ние сме очаквали щастливо семейство, а получаваме пребита жена. Самия кадър с пребитата жена има симетрична композиция, което ни дава чувство за хармония. Но тази хармония се нарушава от това, което виждаме в средата, тази грозна гледка на проява на домашно насилие. Хляба, който е недоизяден и хвърлен на земята, може би ни казва, че този, който е започнал да яде хляба, е нямал време. Този някой отново е жената, която бяга от мъжа си. Освен това, хлябът е свято нещо, което бива буквално потъпкано в това видео. Харесва ми този клип, защото освен, че има много скрити неща, едновременно ни показва смисъла по очевиден начин. Като този в кадър, в който жената се строи маска от това какво се случва с нея и ни показва двете си половини. Тази, която се усмихва пред хората, и тази, която бива системно пребивана от мъжа си. Но и двата случая тя си мълчи. Отново виждаме символ на щастието – торта за рожден ден. Само че вместо обикновени имаме църковни свещи. На празници като рожденият ни ден се надяваме нещо хубаво да случи. Мисля, че жената тук се моли точно за това. И тя се моли на Бога. Малко ми напомня за една страхотна сцена от филмът Хари Потър и философския камък. Как Хари Потър рисува торта за рожден си ден и се пожелава по-добър живот. Ако до този момент не сте разбрали, че мъжът е лош, вижте този кадър. Тук той седи на инвалиден стол, все едно е неговият трон. Освен това има симетрична композиция в асиметрична такава, който отново ни помага да разберем, този човек не е добър. Веднага след това ни се показва отново погледът му. И част от осветлението угасва, който може би е част от неговата човечност или доброта, която тук-що е умряла. Когато се приготвя да обере магазинът, виждаме и третият герой в това видео, тяхното дете. Което може да значи, че той се оправдава, че това, което прави, го прави заради неговото семейство, за да ги изхрани. Потвърждава се от движението с главата на репликата «Кво разбираш бе?», казвайки това на всички, които го съдят за делата му. Малко след това детето също бяга, или по-точно неговата душа. Неговата роба не е толкова мръсна и раздърпана, което означава, че неговата душа е чиста, но иска да избяга към животът, който те представят пред другите хора. Добре облечени и усмихнати. Кадрите с детето са с топли цветове, който показва неговата невинност. В контраст имаме студени цветове, когато виждаме баща му да бяга. За мен това малко момче е Лъчо. Защото малко след като видим самото момче за първи път, виждаме и Лъчо за първи път в това видео. И освен това погледите им се пресичат няколко пъти в самото видео. Все едно сегашният Лъчо си спомня живота си преди. В края на клипа Лъчо се опитва да ни покаже спомените си, като че ли всичко е било окей. Щастливо семейство, баща на който да подражаваш, дори и да козируваш с респект. Със сигурност се усеща, че песента идва от сърцето му. Използва се домашното насилие като метафора за самият живот. Как всички се преструваме пред други хора, въпреки че нашите души са счупени. Чупени са от всички разочарования в живота ни. Благодаря, че гледахте. Предпочитам другите рими да не им давам обяснения, защото човек вижда това, което знае. Примерно, аз съм много скаран с автомобилите и ако отворя капака, ще видя двигателя. Докато човек, който разбира, знае всеки кабел, всеки маркуч, всека кутийка, която се пълни с течност, за какво е и вижда тия неща. И всеки може сам спрямо своя житейски път да си асоциира конкретно римите и да открие послание, което е уникално за него, и не искам да ангажирам никой с някакъв мой прочит, какво съм искал да кажа. Аз знам какво съм искал да кажа за себе си, всеки друг трябва да има правото и шанса да го интерпретира свободно. За тези, които са останали до края, благодаря ви изключително много, че сте изгледали това видео. Това значи много за мен. Благодаря на Лъчо за бързата реакция, която направи, която ми отговори с тези аудиосъобщения. Благодаря на Стефан Маринов, че
направи толкова хубаво видео и че има какво да коментирам. И той също така ми отговори доста бързо. И така, всички от вас, които се интересуват, има мърч. Вижте първи линк долу в описанието към моя магазин. Там към момента има тениски и лимитираната серия шапки, които може да си купите, ако ви харесат. И дизайна на Цветан Митев. Вижте долу също в описанието, ще му сложа линк към неговия инстаграм и уебсайт, защото е много добър. И мисля, че това е всичко, което трябва да кажа, така че отново благодаря ви, че гледате.